Дами и господа, здравейте! Аз съм Влашка Костреш и днеска нищо няма да готвим. Ще гледаме залеза на морето. Къде на морето? Ами, тук на Черно море. Ебан се, не на Черно море. На шибано Северно море се намираме в момента, в Холандия. В Нордвайк, молим ви се. Е там една огромната сграда, хотела, в който бачкам в момента. За половин година, живот и здраве, края на лятото се върна в България. И просто, ако се чудите защо не съм качвал клипове днеска, е... Не, днеска глупости, през последните няколко седмици, е защото не съм в България, нямам собствена кухня. И така. Но пък мога да ви покажа нещо ново, което не знаете, а именно... Тука имат... Газирано нести, молим ви се. Даже имат и кока-кола с вкус на ванилия. Да. Общо взето, ако има някаква минимална полза от този клип, е това, че ви казах тези неща за тези популярни напитки. Да. Също, не знам дали се вижда, но в дъното на хоризонта се виждат няколко небостъргача. Онова е Хага на 25 км от тука. А в онава посока някъде е Амстердам на 50 км. И сигурно си викате защо снимам от тука, а не от Амстердам или от Хага, при положение, че е толкова близо. Еми защото градският транспорт е мега скъп. За 25 км, 30. Не, аре, не толкова. За 45-50 км ще... с автобус ще платите около 7 евро. Какво ще кажете? Да, нали? Така че, какво като съм на относително малко разстояние от големите хубави градове, скъпичко е да се ходи до там. Така че след няколко месеца, като имам възможност, ще скоча до Амстердам, до Хага, до Ротърдам и ще снимам някакви неща от там, ще ви покажа клипче и така. А за момента, освен да показвам някакви клипчета като този смотан клип, няма какво друго ви покажам. И те така, дами и господа. А, чакате бе, молим ви се. Влашкия Костреш се ожени. Какво ще кажете, а? Да. Ама все пак аз не искам да ви разправям за личния ми живот, нито пък да ви покажам кой съм. Не, че нещо пречи, просто не искам, не смятам, че е важно. И така, дами и господа, вие, какво става с вас? Как са вашите? Много поздрави да ми предадете. И се гледаме в следващия изключително малумен и ненужен клип на Влашкия Костреш. Айде!